Обратно в гаража, този път колите са разменени. Отида да направя една финална, може би, сепарева баня. Нищо не съм снимал от нея, защото сепарева баня да гледате, може би ви е писано до край. И колите са наобратно след цялото това лего. Само да излезем да караме. Та, какво ще правим с тази кола? Първия мод, комфорт мод, е това златно нещо. Подобно на Nissan, само че с по-меки пружини за комфортно возене. В случая всичките 4 пружини са 5 кг. На Nissan отзад е 5, отпред е 14. Като фащате голямата разлика между 14 и 5 отпред са тотално различно устроени. За тук сме на Макферсън, там сме на два отделни носача. Са Double Wishbone. BR е абсолютно достатъчно. Любезно имаме и биалетки предни. Ключовете, разбира се. И едно имбушче, като от тези, които са на Nissan, имаме ни държачи за промяната на кликовете, са удължения за тях, като може би ще се преизползват тук при тази кола в багажника, да може да се върткат от багажника, да не трябва да се бърка под корите. Така че ще видим. Сега примерихме колко е висока стоково. Идеята е да докараме по абсолютно същата височина. И оттам нататък, ако ще се сменят гуми и джанти, да се нагласи фитмента тогава. Сега просто имаме много удобни условия да работим по колата, когато са разменени двете. Да ви разкажа какво ще се случва като промени за до година. Едно от нещата са кормимите накрайници, които имахме проблеми с тях. Какво правим тук? Караме с по-дълги кормими накрайници, чието резби съвпадат, и проблема беше, че се разхлопваха след всяко каране. В смисъл, след всяко каране съм сменил поне по един кормилен накрайник. Това е цяла година и то без да има удари, което беше много странно. Но на един соп от DK краси ме светна, че това най-вероятно е твърде дълго, напрежението му идва в повече и може би ще е добре да мина обратно на 350 кормилен накрайник, който е по-къс, и да сложа едни удължения на рейката. Това е едното и се надяваме да ни спаси. Ще видим обратно с 350 накрайник дали ще стане, защото преди рейката да бъде преместена, имаше едни офсетни адаптери, които удължаваха рейката и симулираха, че тя е напред, и тогава никога не съм имал проблеми с разхлопване на вътрешни кормими накрайници. И така. Втория проблем. Използването на ляв крак с тази кола е доста странно и неудобно. На един от тетевенските тренировки покарах колата на Стефан, а пък Стефан покара моята. И реално той каза, че твърде леко трябва да се натиска педала, и то се вижда отвън, че колата се покланя, защото и четирите колела хващат. Докато при неговата кола хващат само предните, и аз го усетих това докато я карах, как мога да добавя мъгъл и да правя разни корекции, без да се тормози задницата. Обаче не можах да спра на старта, защото не съм свикнал така да ми спира колата. И реално след доста дискусии за това дали да направим само на предни спирачки или не, в крайна сметка аз си държа на моето, искам да може и двете. Което значи, че трябва да има кран. Обаче с този фабричен ABS модул това няма как да стане, или поне не е толкова лесно. И най-сетне тази година GK-Tech изкараха ABS Delete Kit точно за тази кола. Защото за тази кола има много други ABS-и и те имаха за тях, но не и за моята, но в крайна сметка го изкараха. Така че взел съм кран, взел съм ABS Delete Kit-а. И ето ги нещата от GK-Tech. От този край са за Subaru-то, от този край са за Nissan. Докато сме на темата с Nissan, ето го крана, който ще е след помпата на задните спирачки. Това нещо е
удължението на рейката, което се слага от единия край, а от другия край се слага този спейсър. В момента имаме спейсъри от двата края, нали, по-дълги на крайници. GK-Tech са го сметнали, че би трябвало от единия край да се удължи повече, от другия по-малко. Ще видим как ще е, но рейката реално от центъра ще бъде изместена. Това е първото, което ще бъде свършено от мен. И нали, на крайници от 350 взет отново. А пък цялата тая процедура по спирачките ще я правим в контингент 13, когато разглобим колата да и видим биелните лагери, които сменихме в началото на сезона, какво е положението. Това е допълнителна резервна част към менгалкита, защото често се криви. И това блокче метал е реално ABS Delete кита, заедно с тази планчица към нея. Сега, тук отгоре са ни четирите гуми, а пък всички други места с пробките всъщност са входове за предни и задни, като тук се позволява да вкараме инлайн ръчна от другаде. Заедно с този кран и това нещо ще видим по кой начин ще го направим, как ще е вързана хидравличната ръчна, но това предоставя много опции. В смисъл, може да си ги вкараш от тук, може да вкараш отдолу, тук, до край няма, нали, но доста опции има тук, според това как ни е удобно. Това е оригиналната тръбичка, която е била тук на мястото на зелената маркуш, който е за хидравличната ръчна. Реално това ни е помпата на задните, това е помпата на предните и преди от тук с тази тръбичка стигаше до това нещо, обаче на едно място след помпата на задните сме вкарали инлайн ръчната. Така. Това предстои като промени и другото нещо, разбира се, освежаването и цветей. Относно Subaru-то, тестово ще видим колко ще вършат работа, защото не се знае дали няма да опират гуми и така нататък. Това са матьорските планки, които са bolt-on solution, в смисъл няма рязане на шенкели и така нататък. Интересното при тях е, че се оказа, че ми трябват по-дълги кормими на крайници. Обаче пък последствие малко информиране се оказа уж, че на крайниците от Lexus ES200, които така или иначе ги, защото бяха предвидени за на племеника ми ES200, което най-вероятно вече сте виждали в предишните клипове. На резби уж съвпарат, аз тук тест фитнах веднага набързо на Vivasa. По-дълъг е, остава и тук да са същите. Ще видим дали ще стане с тях. И другото е това за ръчната, но и той е много под въпрос. Това не е толкова важно, тук е някакъв експеримент се прави, може и да го махнем, ако е проблем. Защото, примерно, с тази кола, когато бях сложил това нещо, още преди да имам Angle Kit, заради факта, че тук долу беше на два отделни носача, волана пропадаше. И това беше проблем, докато при Subaru-то е маквърсан с един цял носач сток. Така че ще видим какво ще стане. И сега почвам да разглобявам, да тествам тази схема, да наместим рейката, да видим кормимите на крайници дали ще стигнат. Като ще направим почти същата сходимост, която Вахрам и Стефан направиха мисля, че на втория ТТВ, не си спомням. Това много подобри колата, защото това рязко преобръщане, което имаше преди в тази кола, изчезна. В момента е много приятна за каране, прави резки транзишъни и трасето не ми идва сбито, а ми идва точно. И доста отворихме, 3 см, сега най-вероятно ще сложа на 2 и след първите тестове ще преценя дали да направя отново на 3. И така почваме да разговяваме. Боца, за какво ти звънях? Това е успореден диск. Тук с една дълга линия по шосето съм го центрирал. Сложил съм ги тия неща, като от страната на пасажира е това удължение, от другия край е само шайбата. Рейката е центрирана точно по тяхните изисквания. Сега, от този край имаме накрайник, който е късия 350Z,
И тук резбите ще стигнат. Да стане, да се нагласи изходимостта. Обаче, от другия край, на крайника идва къс. И понеже идва къс, тук сложих S14-ковия накрайник и нали шайбата, както трябва да е с нея. Така, да видиш. И въпросът е окей ли да караме от единия край с 350Z и от другия край с S14. Като по този начин от единия край с GK-Tech шайба, от другия край с екстендър е най-многото ход на рейката. Според тях това е най-добрият вариант. А не както беше преди с по две шайби. От единия край и от другия край. Обаче, луфта, който имам, не е в рейката. Оказва се, че ей тук горе имам един, това черното, не знам дали си спомняш, е удължител на кормилния прът. Колкото и да го стягам, той луфти зверски. И сега дали са му разбити неговите шлици или шлиците на кормилния прът, не знам. Обаче въпросът ми е дали това може да се завари директно за кормилния прът. Защото аз не мога да го сваля, за да видя кое е гръмнало.